Една от най-желаните теми от вас, която искате да разясним, е това какво е медитацията, толкова ли е страшно наистина и как можем да активираме в кавички нашето трето око. Ще ви кажа защо го правя в кавички. Преди това казвам добре дошъл отново на Иво. Здрасти, Иво. Искам да влезна направо с въпроса. Всеки ли може да отключи способността да прави медитация и да отвори така нареченото си трето или енергийно око? Нашите възможности никога не са били заключени. Ние сме тия, които ги спираме. Ние сме тия, които решаваме дали ще се фокусираме върху логиката или ще се фокусираме върху това да чуваме, слушаме и разбираме информацията от потенциала. На практика всеки има тези способности и възможности. Абсолютно всеки. Няма никакво значение какво му е образованието, какъв му е ценза, къде се намира, колко време е учил. Но защо тогава някои хора никога не стигат до това нещо? Никога не разбират. Въпрос на избор е. Въпрос на желание е дали сме готови да приемем информацията или предпочитаме да се заровим сами в собственото си ограничение, в собствената си матрица, в собствената си рамка. Ако ние приемем версията, че сме енергия, тогава автоматически възниква и въпроса как можем да ползваме тая енергия, как може да ползваме тази информация. Само преди да продължиш, това означава ли, че дори на тези от нас, които интуитивно или не си казваме, че на нас не ни се е развил така живота, не ни се е случило, на нас също ни се е подавало и ни е идвало и ни е кацало птичето, но ние сме били тези, които да го отблъснем в дадения момент. Ами ние го коментирахме това и в предишни предавания, че интуицията, сънищата, изобщо информацията от потенциала никога не спира. Доказателство за това, че информацията не спира, е факта на нашето собствено съществуване. Ако информацията или енергията спре или прекъсне по някакъв начин, ние ще спрем да съществуваме. И след като ние съществуваме, и това е факт, автоматически това означава и, че енергията никога не е спирала и прекъсвала. Друг е въпросът, когато си поставяме филтри, за да се адаптираме към съответната среда, какво правим ние с тези филтри? Дали тези филтри им разрешаваме да пропускат и другата информация, тази, която е непозната за нас, или ще оставим само онази, която е позната? И така стигаме до логиката. Логиката е онзи момент, който е приложение на филтрацията, която ние сме изградили за адаптация към съответната среда, която ние сме избрали да преживеем. На практика префронталния кортекс или мозъчната кора съдържа цялата тази филтрация, която ние изграждаме в нашия живот. Всичко се натрупва в мозъчната кора и ние ползваме тези филтри всяка сутрин, събуждайки се, тази адаптация да бъде активирана отново и отново. Ключа или релето за включване на тази филтрация се нарича епифиза. Самото реле или навключва към потенциала и тази информация, или навключва към съответната филтрация. Когато е включена филтрацията, ние изключваме самия потенциал. Тоест ние забравяме, че сме самия потенциал и че имаме тази възможност изобщо да видим другата страна на релето, така ли? Ами да, ние го изключваме тотално. И дори когато имаме такава информация, ние коментирахме с тебе, това са табелки от околната среда,
хората, с които се срещаме, интуицията, дежавюто. Всичката тая информация е информация от потенциала, която ние получаваме в името на това да преживеем изборите, които сме пожелали. Добре. Къде е ролята тогава на медитацията в цялото нещо? Медитацията е осъзнаването и размишлението върху това да направим адекватна, осъзната връзка с самия потенциал. Тоест да получим отговори на онея въпроси, на които по принцип в ограничението, което сме, нямаме отговори. Тоест това е един вид възможността да излезем извън границата, която сами сме си поставили. Или, казано иначе, това е една възможност за адекватно развитие. Добре. Има ли тогава самата медитация, има ли ограничения? Тя докъде стига? Нали, запознати сме в днешния модерен 21 век, че има най-различни видове практики медитация и не само. Някои практикуват мантри от врождения, дълбоки, слушат дълбоки чистоти само, повтарят си една дума, да кажем, около 100, 200, 500 пъти. Има ли един единствен вход към този потенциал с възможности или всеки има шанса да намери своя собствен за него? Ами входа не е един. Ние току-що го съобщихме. Сънища, интуиция, медитация, регресия, прогресия, преживяване на живо, осъзнато сънуване и така нататък. Това са все техники, с които осъзнато да разбираме информацията, която ни се подава. И пак казвам, ние сме тези, които сътворяваме сами себе си и в същото време сътворяваме и околната среда, чрез която преживяваме изборите, които сме направили. При това положение ние постоянно имаме връзка с източника, постоянно имаме връзка с този потенциал, чрез който преживяваме това взаимодействие между себе си и средата. Самите ние обаче представляваме едно ограничение и когато се фокусираме върху самото ограничение, като че ли искаме да колапсираме, да затворим себе си в името на това да се запазим такива каквито сме. В същото време единственият начин да се запазим е като се променяме и като се развиваме, разбирайки, изучавайки информацията от околната среда, но тази информация от околната среда е непознатото аз, което ние сме. Добре. И ти как медитираш тогава? Най-напред, когато започнах медитациите, първите ми медитации бяха изключителни тренировки, постоянни тренировки, докато логиката на собствената ми филтрация се сгъне по такъв начин, че аз да допусна версията, че всичко е енергия. Като един физик, като човек, който се занимава с материята и изучава законите на тая материя, за мен не е било лесно да приема, че всичко е енергия. Но този, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира, подчертавам, винаги намира онова, което търси. И когато аз започнах да търся какви са възможностите, потенциалите на самата енергия, открих, че енергия и информация съвпадат. Открих, че има учени, които се занимават с тази проблематика. Разбрах, че дори са намерили коефициента на трансформация от енергия към информация и обратно. И тогава осъзнах, че енергията, която е потенциала, всъщност е една информация, която е налична. И тъй като в потенциала цялата информация е тук и сега, ние имаме достъп до тая библиотека с информация, но не я ползваме. И тогава си зададах въпроса, каква е вероятността, каква е възможността така да
си отпушим всички енергийни спирачки, че един вид в момента, в който пожелаем да имаме контакт с информационния потенциал, той веднага да е осъществим. И така достигнах до разбирането, че епифизата е едно реле, което прекъсва или позволява достъпа до тази информация. Къде се намира нашата епифиза? Епифизата се намира между двете полукълба на мозъка. И самата епифиза е единственото място в мозъка, което няма мозъчна кора, т.е. няма филтрация. Много интересен момент, защото ако нямаме филтрация, тогава самата епифиза възприема информацията такава каквато е, без да е адаптирана към някаква среда. Тя я възприема едно към едно, т.е. Едно към едно, без да има, пак казвам, филтрация за адаптиране към съответната среда. Без да си я преправя така, както и е угодно в дадени. Абсолютно вярно. И в този план епифизата получава постоянно информация, но когато тази информация е редно да бъде пречупена, трансформирана за адаптация към съответните условия, които ние сме избрали да преживяваме, тогава тази информация така се трансформира, че ние да я приложим за самата среда при взаимодействието си с околната среда. В този момент ще кажете, филтрите ни пречат. Не, те никога не са ни пречили. Благодарение на тези филтри ние се адаптираме към средата. Среда, която ние сме сътворили по наш образ и подобие, и всъщност тази среда подпомага преживяването на нашите избори, на нашите фокуси. Тоест, ние ако осъзнаем, че филтрите първо, че са наш помощник, второ, че никога не можем да ги премахнем, никога не може да се отървем от тях. Нали така? Ами да, то не е желателно, защото тогава ще спрем да съществуваме в средата, в която сме. Да, и всъщност единственият ни шанс в този случай е ние да ги доразвиваме. Да ги доразвием по такъв начин, че те да станат наш приятел. Но тъй като говорихме и за полярностите, филтрите от една страна преработват и трансформират информацията за това ние да се адаптираме към средата. Обаче от друга страна, те могат да играят роля и на спирачка. И в зависимост от фокуса ще бъде определен характера на резултата. Ако ние се фокусираме само върху средата и взаимодействието ни с нея, много ясно е, че тогава ще стигнем до твърдата логика, която е логически обосновава, свързана сама по себе си, и тогава ще игнорираме информацията от източника. Сънища, медитация, регресия, прогресия за нас ще бъдат въздух под налягане. Нещо, което е невидимо и поради тази причина несъществуващо. Как тогава да влезем в този невидим енергиен свят? Влизането в невидимия енергиен свят става, казахме, чрез релето, което превключва самите нас от това да имаме филтрация към това да се превърнем в самия потенциал. Това включване става, като си затворим очите. В момента, в който си затворим очите, епифизата нараства и автоматически ние започваме да получаваме информация чрез енергийния свят. Ако си отворим очите, светлинният сигнал, който прониква през оптичния нерв, кара епифизата да се свие, и тъй като вътре в самата епифиза има хиляди делчета, малки клетки, изпълнени с ликвор и мозъчен пясък или калциеви зърна. Калциевите зърна играят ролята като на пиезокристали. В момента, в който се свие, те биват притискани, подават импулс
точно както при запалката, когато я натиснем, тя подава искра и се включва цялата филтрация. Тоест в момента, в който се свие епифизата, се включва цялата филтрация, подава се импулс към мозъчната кора и всичките ни филтри почват да работят. Къде е интересният момент? Интересният момент е, че ликвора, който се съдържа в епифизата, има възможност така да бъде трансформиран, така да бъде обработен, че той да ни даде и контакта на другите два края на релето. Тоест, ако от едната страна сме включени към филтрацията, като превключим като ключ за лампа, ще се включим към енергийния потенциал. И така ние, ако затворим очите и подадем сигнал, имаме желание за включване към енергийния потенциал, всъщност получаваме информацията от самия източник, при това съвсем осъзнато. Дори можем да получаваме картини, можем да получаваме конкретна информация по дадена задача, която ние самите задаваме като въпрос към информационния потенциал и тъй като там информацията е налична в нейната цялост, винаги имаме и отговор. Ликвора откъде идва? Това е интересно. Като наименование ликвор, liquid vortex от английски, означава течност, която може да се завихря, която може да прави водовъртеж. Като кирилица лик, вор, лик, образ, вор, крадец, т.е. крадец на образа. По този начин се обяснява и как чрез епифизата ние можем или да включваме образа, или да го изключваме, да го открадваме. Самата епифиза, сама по себе си, ни забранява да бъдат включени и двата контакта. И с определен брой тренировки в тази посока, дори когато очите ни са отворени, завъртайки вортекса, тъй като говорим за liquid vortex, течност, която може да се завихря, ние можем чрез ликвора да подадем един вид контакт в другите две посоки. Не е нужно дори да сме с затворени очи. И тогава не е нужно дори да сме с затворени очи. На този принцип работи и осъзнатото сънуване, на този принцип работят. Аз това щях да попитам. Мисля, че ние можем да покажем снимки всъщност какво се случва с епифизата, когато е по време на сън и когато е през деня. Имаме такива снимки. Когато всъщност ние не го ли правим всяка вечер, когато спим? Тя не се ли разширява всяка вечер, когато затворим очи за повече от 8-10 часа? При това се разширява два пъти. Ако е 6 мм, когато е в свито състояние, тя е около 12-13 мм в отпуснато състояние, т.е. когато имаме връзка с самия потенциал. Интересният момент е, че за епифизата, като работна версия, е онази, която е връзката ни с енергийния потенциал, а не онази, при която работят филтрите. Всъщност в момента, в който епифизата бъде свита, тя подава импулс към самите филтри и вече работи самата филтрация. Тоест, отново, най-просто казано, епифизата е един инструмент като химикала или отверката и отново от нас зависи какво да я зададем да направи и по какъв начин да работи. Това е. И това е най-простия механизъм. В този план, ако ние се замислим как да правим медитация, тъй като същия ликвор се съдържа в гръбначния стълб на човека, ние можем да завихрим целият този потенциал като вортекс, като енергиен поток, като, ако щеш, електромагнитна намотка. И тъй като говорим за светлинни същности, каквито сме, цялата тази енергия ще се движи със скоростта на светлината. И тогава, ако пуснем онова плазмено кълбо, което представлява нашето ограничение през гръбначния стълб, ние ще активираме този ликвор по такъв начин, че той ще образува енергиен водовъртеж
и ще образува един електромагнитен потенциал. Все едно имаме електрическа намотка около гръбначния стълб. Или така нареченото активиране на кундалини. За да активираме кундалини, ние приемаме следната версия, че е необходимо да направим втора намотка, втори светлинен потенциал, който е виртуален. И тогава между материалния ликвор на гръбначния стълб и виртуалната намотка ще се окаже, че ние имаме активирани потоци, две намотки, които се движат със скоростта на светлината една спрямо друга. Само те спирам на думичката виртуален. Къде е въображението в цялото нещо и дали ментално осъзнато го правим ние и дали излизаме от рамката на това, че това нещо, което ние сме си представили, наистина ли съществува или ние просто му задаваме старта и то после оживява в това наше въображение? Да помислим върху това най-напред, за да отговоря на въпроса какво е въображение. Въз образа, над, извън образа. Това е едно стъпало извън образа. Образа, който ние виждаме, е вече онова, което сме преживели. А над образа, т.е. извън образа, въз образа, е онова, което все още не познаваме. И тъй като казахме, че онзи момент на развитие, на промяна, който ние търсим постоянно в себе си и имаме в себе си, е излизането извън вече познатата ни зона. Познатата ни зона е онова ограничение, което ние сме избрали да преживеем. Но в следващия миг ние излизаме от него и тогава въображението какво се явява? Нашето желание за развитие. Ама тогава това въображение ли е? Мечта ли е? Или е просто желанието ни да се развием? Желанието ни да се променим, да разширим диаметъра на собственото си ограничение, с което да увеличим собствените си възможности. За да го направим това, слагаме ограничението такова каквото е, като плазмено кълбо, като светлинна топка, вътре в главата си, пускаме един лъч напред, получаваме виртуален лъч, който е извън нас. Представяме ли си го? Как става? Един вид като представа, но на практика, ако почнем да тренираме, започваме да го усещаме като истински жива същност. Като... Сякаш той вече още преди да сме си го пожелали се е появил и е той се е появил и е част от нас. И тогава този лъч, ако го завъртим едновременно в двете посоки, като двойката фотони, които осъзнато чрез нашите избори разтеглят нашето пространство-време, ефекта на Хонг-Танг, на практика завъртаме двата лъча около главата си, около плазменото кълбо, което ние сме, и получаваме диск. И ако този диск го задвижим около гръбначния стълб нагоре-надолу, ние получаваме тази виртуална вторична електромагнитна намотка. Това можеш ли да го обясниш с пример малко по-просто? Просто за хората, които не са запознали. Ако имаме една бобина и втора бобина и ги движим една спрямо друга, се получава взаимна индукция и се индуцира ток. Тоест, ако имаме една намотка по гръбначния стълб и втора намотка извън нея и те се движат със скоростта на светлината, индуцираният ток, който се получава, е огромен. И тъй като този индуциран ток е от самите нас, за самите нас, на практика ние го зацикляме обратно вътре в този процес. И точно зацикления обратно индуциран ток самозахранва този трептящ кръг, наречен човек, и всъщност се получава перпетум мобиле, безкрайно завихрене на енергията. Този момент на безкрайното завихрене на енергия в езотериката се нарича активиране на кундалини. Но когато един път сме отпушили тази енергия, от нас самите, от нашите избори, зависи дали ще свием потока от енергия или ще се разширим
и ще се разтеглим, за да е потока по-голям. Колкото по-голям е потока от енергия, преминаваш през нас, толкова повече информация получаваме. Колкото по-малък е потока, по-малко информация получаваме. И така наречените чакри са енергийни пръстени, които ние или свиваме, или отпускаме. Ако ги отпуснем, получаваме повече информация. Ако ги свием, получаваме по-малко информация. Но с какво са свързани тези чакри? Ами с емоционалните ни състояния. Когато се ядосаме, спираме да получаваме информация. Когато сме гневни, възмутени, недоволни, отчаяни, когато желаем да сме самите ние жертва, когато не желаем да действаме, когато сме мързеливи, всички тези фактори затварят потока от информация. Когато излъчваме любов, благодарност, желание, стремеж, точно обратното. Отпускаме тези кранове, наречени чакри, и енергията, която протича през нас, е по-голяма. Идеята да изключим филтрацията с затворени очи по време на медитацията е точно за да не играят роля тези чакри при активирането на кундалини. След като се активират чакрите, мисля, че е много важен момент. Тоест, ние след това вече осъзнаваме ли какво се случва, ако не задържим този потенциал? Вече влизаме ли в въпросната медитация и в енергийния? За да можем да влезем в енергийния свят, е необходимо да преминем през един портал. Портала на собствената ни глупост, го казвам аз, а иначе, защото е глупост да имаш целия потенциал с отговори и да не го ползваш. Това е едно да влезеш в библиотеката на пълното знание и да не прочетеш нито една книга. Ние самите затваряме себе си, като започваме да мислим единствено и само за материята. Затваряме себе си, като започваме да мислим себе си за център на Вселената, и за това този процес наричаме егоцентризъм. Т.е. в центъра на всичко сме самите ние. Ако се върнем малко назад в историята, си спомни, че на времето е имало две версии за това дали Земята е център на Слънчевата система или Слънцето е център на Слънчевата система и планетите се въртят около нея. И това около 2000 години е било непонятно. Абсолютно по същата схема ние в момента смятаме себе си за център на Вселената, като изключваме самия източник. Но ако сменим фокуса и центъра на нашите търсения, на нашите желания и избори сме самите ние автоматически изключваме версията източник в самите себе си. Тоест игнорираме източника и информацията, която можем да получим. Тоест затваряме сами себе си. Идеята от тук нататък е как да отпушим след това онова, което ние сме запушили. Трябва ли да го отпушим? Трябва ли преди да отпушим това, което сме запушили, да разберем, че сме го запушили? Или може... Не е необходимо. Не е необходимо. Не е необходимо. Достатъчно ние да тръгнем с огромното желание по принцип да получим каквато и да е информация. След като сте направили дадена медитация, може да не повярвате на тази информация. Но винаги може да я проверим. Може ли да ни е страх от това, което ще видим? Да трябва да се предпазим от нещо в медитация? Да се защитим от атаки, енергийни атаки, от неща, които можем да видим там? Или... Кога бихме се защитили от самите себе си? Коментирахме в принципите на развитие и в законите за съществуване, че аз съм е преживяното от нас. Всичко останало е онова, което все още не съм преживял, но е пак аз съм.
Тоест, познатото и непознатото не означава, че не съм аз. Коментирахме това, че аз съм всичко, което е. Всеки един от нас е всичко, което е. И в този план на мисли, може ли да не е страх от нещо, което ние сме? Този парадокс е необходимо да бъде изчистен, но той вътре в ограничението на аз съм не е приет. Ако смятаме себе си за център на Вселената, няма как да приемем, че всичко останало пак съм аз. И в този план идеята е да приемем, че всичко, което съществува около нас, е проектирано от самите нас и в този план на мисли има ли нещо, от което да се страхуваме. И тогава, ако трябва да правим енергийни защити, срещу кого ги правим? Срещу самите себе си. Най-добрата защита е да нямаш никакви защити. И ако ти си отворен към всичко, което е, ти си самото всичко, което е и получаваш цялата информация. Това е идеята на медитация. И понеже медитация се разглежда като един особен план за влизане в енергийния свят, къде влизаме? Да ние сме винаги там. Ние сме ограничили себе си от там. Самия свят е ментален. Целият свят е ментален, цялото е ум, света е ментален. И ние сме избрали като елементи да ограничим себе си, за да видим взаимодействието между себе си и онова, което пак ние сме. Тогава от какво да се страхуваме? От кого да се защитаваме? Може ли да ни се случи нещо при условие, че ние сме всичко? И е въпрос на изследване, въпрос на желание, въпрос на предизвикателство да откриеш себе си вътре в енергийния свят. Защото себе си това означава да откриеш всичко. И тогава идва онзи тънък момент, в който как да преодолеем филтрацията си, да изключим самите си филтри, за да можем лесно да получим информация от самия потенциал. И как става това? Затваряме очите, пускаме си плазмено кълбо, което тръгва по гръбначния ни стълб. След това го застопоряваме в главата, пускаме лъч, завъртаме го в двете посоки, пускаме го като диск и добавяме честотите от околната среда, честотите на логиката, на филтрите, честотите на всичко, което е. Има ли някои, да кажем, по-специални думички, които биха ни помогнали по-добре в самата медитация, които можем така да си ги кажем на ум, да ни помогнат повече с влизането? Самата настройка за благодарност, любов, отдаденост, желанието да разгърнем себе си до безкрайност, това е, което по-лесно ни вкарва в енергийния свят. Ако ние сме скептици, ако сме стегнати, ако сме силно вероятно да не видим нищо тогава. Тесни специалисти, ама толкова тесни, че свиваме и ограничаваме сами себе си, е много вероятно да не влезем от първия път. Но така или иначе, когато ние тренираме този, който търси и не се спре в своето търсене, винаги намира онова, което търси. Ако ние имаме искреното желание, силния интерес, искрения стремеж да достигнем до информационното поле, то винаги се получава. Тъй като ние самите сме информационното поле. За всички хора, които искат да пробват, да кажем дори и след това предаване, които им е интересно, които ще им се случи за първи път, какво можем да ги посъветваме? Това, което искам аз да добавя е, че специално за всички вас, заради целият проект на Заедно за едно, ние сме ви подготвили медитации с музика, която до момента не сте чували никъде и която е по такъв начин въздействаща, че от личен опит ви го казвам, само да затворите очи и да се отпуснете и сте на 80% влезнали. Искам да кажа на хората, че ние сме им подготвили това нещо и който му е интересно, нека да го пробва. Да. Нека първо да го пробва обаче. Да не ни вярва. Да не ни вярва. Да пробва, за да види. Ако не е пробвал, няма никакъв шанс. Ако пробва, макар и минимален,
има шанс да види, да получи онази информация, която му е необходима. Нека всеки, който пробва и който има желание, дали долу в коментарите или в имейл адреса sharewithchoco@gmail.com да сподели това, което му се е случило в медитация. Преживяванията там могат да бъдат най-различни. Аз съм имал просто от нищо, от само полета, които ти се въртят в главата, до преживяване на виждане на цели други светове. И ако се чувствате добре и имате желание, споделете с нас това, което ви се е случило. Ще ни е много интересно да го видим и да го изкоментираме, защото това е още един аспект на самите нас. Ако имат желание, биха могли да зададат и въпроси. Тези, които им е трудно да тръгнат по тази пътека, могат пак да се обърнат точно към теб, за да можем да им покажем лесни, хитри, интересни възможности за влизане в този свят. Който е съвсем реален, колкото и нашия в момента. Толкова реално, че чак не ти се вярва. Поклони, благодаря, Иво. Благодаря на всеки един от вас, че бяхте част от поредният епизод на Заедно за едно. Очаквайте епизоди всяка седмица. Благодарим ви отново, че сте с нас. Споделяйте видеята, не забравяйте да се абонирате, за да не пропускате видеята всяка седмица с камбанка и известия и ще се видим другата седмица.